Здравейте, скъпи наши приятели! Добре дошли в Live Discovery. Аз съм Анна Мария. И днес съм приготвила за вас нещо много интересно, което ще събуди математика в нас. Нека скочим в нещо много забавно и да започваме. Здравейте отново! Днес ще изследваме количествата от 1 до 10. Тук съм ви приготвила един материал, който ние много използваме в класната стая. Наричат се цветни редици с маниста. Нека да извадя по едно от всяко и да ги нареда на случайен принцип. Постелката. Нека намерим манисто, което има само едно. Нека да го сложим тук. Нека намерим манисто, което има две. Нека намерим манисто, което има три. Сега следва манисто с 4. Виждате ли някъде манисто, което има 5? Виждате ли някъде манисто, в което има точно 6 маниста? Виждате ли манисто, в което има 7? 7. Виждате ли манисто, в което има 8? Нека намерим манисто с 9. Остана само една редица с маниста. Нека да видим колко маниста има. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10! Нека да не наредим при другите. Вижте, получи се триъгълник. Много интересно. Сега можем да поиграем с тях. Нека да ги разбъркаме. Можем ли да покажем 8? Можем ли да сложим 5 в ъгъла? Можем ли да сложим 4 долу? Можем ли да сложим 1 в центъра? Така можем да играем много и да се забавляваме. Но нека да видим и нещо друго. Колко най-бързо можем да ги наредим в ред? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, следва 9 и следва 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нека да видим. Тук имам карти. Нека да видим какво пише на тях. Бройно, бройно, бройно едно. Нека да поставим едно. Какво пише на тази? Символ. Символа за едно идва под нея. На тази пише редно. Идва първи. Но тук имаме две количества. Когато имаме тези две количества, имаме символ и той е като уста на крокодил и винаги взима по-голямото. Можете да играете и вкъщи по този начин, с приятел или с родина. Ако нямате такива маниста, можете да си направите. Единственото, което ви е необходимо, е малко различни цветни маниста. Канап или панделка, ножица,
слагаме на една редица един цвят маниста, броим ги, връзваме. И така можем да играем до безкрай. Независимо дали сте член на Live Discovery общността или сте нов тук, заповядайте винаги, за да откриваме още. И не забравяйте да събуждате математика в себе си. Благодаря ви, че споделихте с мен това изживяване. За мен е чест. Благодаря.